Здрасти, Зайо! Честит рожден ден от магистрала Хемус. Шофьора на тира ти праща много поздрави. Да си жива и здрава, всичко най-хубаво ти пожелавам. Много те обичам и най-хубави рожден ден да си изкараш. Обещавам ти, ще бъде незабравим. Коте, малко сладко, пожелавам ти да бъдеш най-щастливото същество на този свят, защото го заслужаваш. И ти пожелавам и си пожелавам през идните години да бъдем все така неразделни и все така приятелството ни да става по-силно и по-здраво с годините. Крисче, честит рожден ден! Да си жива и здрава, много щастлива, много любов и всичко най-хубаво ти пожелавам. И поздрави от Рикчо. Чао, обичам те! Здравей, Крисче, честит рожден ден, бъди жива и здрава, бъди много успешна, всички тук ти желаем зверски много... Честит рожден ден, Крисче, много здраве, успехи и... Здравей, Крисче, честит рожден ден, бъди жива и здрава, щастлива и най-вече удовлетворена. Пожелавам ти с Павката да си изкарате едно незабравимо лято. Честит рожден ден, да си жива и здрава, пожелавам да Ти, Крис, ще съм кратък и ясен. Пожелавам ти да си жива и здрава. Най-важното, много успехи в личен и в професионален план, много хубави моменти това лято и като цяло на следващата година и много щастие с Павката ти пожелавам също така. Приятно изкарване. Чао! Здравей, Криси, честит рожден ден! Пожелавам ти да си здрава, да обичаш и да бъдеш обичана и все така да си изпълнена с желание да пътуваш, да пробваш нови неща и животът ти да бъде разнообразен и интересен. Поздрави и целувки! Криси, честит рожден ден от Хера и от Зефт. Да си жива и здрава и да дойдеш тук с въженце и каска. Честит рожден ден, Криси! Ти пожелая да си много здрава, много щастлива, много обичана и да си скажеш едно страхотно лято в Америка. Павката винаги да те изненадва по този начин, много да те радва и да те обича. Пожелавам ви на двамата едно прекрасно лято в Америка. Крисченце, честит рожден ден! Чакай. Пожелаваме ти много красиви моменти. Да се слушате много с Павката. И всичко най-хубаво за рождения ден. Поздрави! Ей, сестричка, честит рожден ден, да си жива, здрава, късмет и любов и все така да си хубава и усмихната. Да си жива и здрава! Това беше уникално, Крисче, страхотно пожелание от всички. Пожелавам ти да си сте така усмихната, лъчезарна, да ни радва всички и поне 100 000 фолуара в Инстаграм. Пожелавам ти много незабравими моменти с всички твои близки, да си изкараш един невероятен рожден ден. Криси, пожелавам ти! Котенце, аз съм на нашата чадърчета, защото винаги когато дойде тук, се сещам с теб. Сега искам да ти пожелая честит рожден ден, бъди жива и здрава и много щастлива, защото това обещава всичко останало. Криси, честит рожден ден! Бъди много здрава, щастлива, обичана, много усмихната. Котенце, много ни липсваш и искам да ти пожелая да си прекараш едно страхотно и незабравимо лято, но не забрави да се върнеш. Здравей, малка маймунке! Моите пожелания са много дълги, затова реших само да ти благодаря. Благодаря ти за лудостта, която е причина за едни от най-яките спомени в живота ми. Благодаря ти, че винаги ме усмихваш, но най-вече ти благодаря за това, че остана в живота ми и винаги се връщаш в него. Обичам те, Крисче. Честит рожден ден! Крисче, пожелавам ти да си жива и здрава. Пожелавам ти много да продължаваш да ни радваш. Пожелавам ти... Не мога. Честит рожден ден за едно момиче на другия край на света. Кристина се казва. Честит рожден ден, Кристина, много те обичаме. Честит рожден ден, Кристина, да си жива и здрава и всичко най-хубаво ти пожелавам тук от Плевен, от Кайлък. Откраднах очилата на Мато за твоето пожелание. Ай, виж, имаш тук един твой приятел.